Да, Крумовград може и да не домакинства в Крумовград. Пловдив обаче до този момент се оказва щастливото място за тима на Неманя Милянович. Дали тази тенденция ще продължи и срещу черно-белите, предстои да разберем след 90 минути. Една промяна прави Александър Томаш. До голяма степен тя е принудителна в сравнение с успеха с 4-3 над Хебър. Динко Хоркаш под рамката на вратата, защитата пред него. Кристиян Пешов дясно. Ефе Али ще си партнира с Хорхе Сегура. Ангел Лясков ще действа като Левски и Саяна, за да може да се озове в първият тим на Локомотив от това лято. Стечение на обстоятелствата означава, че Ефе Али започва днес срещу Крумовград заради немалкото проблеми, които Александър Томаш има, особено в защита. За Крумовград без промени спрямо успеха с 2-0 срещу Локомотив София. Янко Георгиев е под рамката на вратата, Вячеслав Велев дясно на отбраната, в средата Калоян Пехлеванов и Матей Шимич, Александър Георгиев в ляво.